Движим се към пещера, която е била убежище на хора много преди да съществува село Илия. Реално има път, обаче е доста офроуд. Ние стигнахме с джип. Няколко пъти ходихме и пеша. Намираме се много близо до връх Ветрен в Осоговската планина. Непосредствено близо се намира и проходът Черната скала и границата с Република Северна Македония. Но ние не сме тук за това. Запътили сме се към голямата пещера. Интересен факт за нея: голямата надморска височина, на която се намира, а именно 1270 метра. Пещерата се намира високо над селото, а в далечината при ясно време се открива и гледка към Рила и Пирин. Още от входа на пещерата можем да сме сигурни, че посещението си заслужава. Малко след изцяло осветеното слънцето предверие се вижда всъщност какво представлява голямата пещера. Подобни места често са служили като убежища за хора още в древността. За това място конкретно се смята, че е използвано от праисторическия човек през четвъртото хилядолетие преди новата ера. Тук са открили множество уръдия на труда, като и кила, ножове и други. Пещерата е едноетажна, суха и неразклонена. Дължината й е 54 метра, широка е 15 метра, а височината й стига от 3 до 20 метра. С навлизането ни навътре се натъкнахме на няколко колони от прилепи, скопчени един до друг. След като се спуснахме надолу, помислихме, че това е всичко, но за наша приятна изненада открихме, че има още една малка заличка, до която се стига с провиране през цепка, висока само около 60 см. Там пещерата задънва, но пък поне сме сигурни, че сме я разгледали цялата. В нея няма характерни образования, само едно, може би, но си има своя чар. Отгоре пещерата си има и отвесен втори вход, който, by the way, е доста внушителен, а тук някъде в близост се намира и още една пещера, казва се Змийската дупка. Доколкото разбрахме обаче, тя е убежище на диви животинки, така че няма да ги безпокоим. За сега.